Благодаря много. Ставя чантата отзад. И да сложим коланчето задължително. Приятели, научете се да си слагате коланите, когато сте независимо в собствените коли или в такси. Уважаеми приятели, имам невероятна изненада, поднесена ми от екипа на BTV, за което много им благодаря, защото може би преди година с Бони се видяхме и я поканих, но с теченията на обстоятелствата ни пречеха до този момент обаче. Но тъй като знаеш, че на сила, нали, нещата не са толкова окей и хубавите неща не са случайни, трябва им време да се случат. Им трябва време да се случат. Така. Ето сега се случват нещата. Да, много се радвам. Запозната си поне малко с моите работи. Да, разбира се. И знаеш какво правя аз. Така че първият ми въпрос е, естествено, ти кога започна да се занимаваш с музика? Охо, колко приятен разговор ще имаме сега с теб. Ако искаш, не казвай година. Ами защо? Защо напротив? Те доста от феновете и хората, и почитателите знаят, че съм започнала в много ранна възраст. Бях на 8-9 години, тогава, когато изпитвах така силна нужда да ме чуят, че мога да пея. А спомняш ли си първия състав, с който започна да пееш? Първият състав си беше от моя град, дето се вика от моя квартал, там където се събират с тях. От мястото, откъдето идват всички музиканти в България. Разбира се, от Сливен! Така де. Не, щях да кажа един вид за това. Щях да кажа един вид. Има много. Добре, в смисъл, този оркестър актуален ли е в момента? Не е актуален. Понеже много... За съжаление, след това започнах с оркестър Рома, оркестър Китка. Там участваше заедно в оркестъра, бяхме със също така един популярен колега, той е Щилян, се казва, знаеме го. Батко Щилян. Всъщност той беше виновника, който ме покани и води разговор с моите родители да ме разрешат да ходя да пея на сватба. Ама всички ромски певици, така родителите първо искат разрешение. Няма как да стане, тъй като аз мисля, че не само ромите, но по принцип, ако всяко едно дете, което притежава таланти на такава ранна детска възраст, е редно да поиска разрешение от своите родители. Добре, след това, кога стана популярна всъщност? Кристали ли са така върха? Не. Популярна се станах аз доста, значи когато имайки предвид началото с много оркестри, пеех по разни, още по времето на комунизма, деца вика, занимавах се с фолклорна музика, преди това се занимавах, бях в ансамбъла на първенците, в клуба на първенците Съби Димитрово, град Сливен. Същевременно бях в ансамбъла, като певица и като фолклорни танци се занимавах. Имах доста така ангажименти, след което се занимах с оркестри по разни поводи, кръщенета, сватби, тогава, когато не се пееха и не беше разрешено да се пее нищо друго, освен фолклор. Във времената на артисти, дето трябваше да си артист с позволение от бюро Естрада. Разбира се, имаш ли такова ти позволение? Имаш ли такава? Какво беше категория? Не, аз там... Или си малка за категорията? Аз бях малка за категория, но пък след това имах един прекрасен момент. Тогава беше модерно да се пее сръбска музика и тогава ни каниха, избираха изпълнители за бивша Югославия. Да, и тогава аз се явих и бях много малка. Това къде, в Сливен ли се случва? В Сливен се случва. Нямах дори така нареченият зелен паспорт, нали тогава, когато... Ти си бях по-малко от 16 години. Разбира се, да. Ясно. Но пък имах възможността много рано преди това от училище бях единственият изпълнител. Това е дете, което винаги участваше в новогодишни мероприятия и празници в града на Сливен. Където е навсякъде. Където е навсякъде. Нова година, Коледа, винаги от моето училището, което учих, Никола Фурнаджиев тогава, бях избрана да пея фолклорна музика. И след което, нали, настъпи момента да се избират изпълнители за Югославия. Аз се явих, бях много малка. И това, че говоря след като вече съм участвала с тия оркестри, с Жилян и така нататък.
бях малка и се явих с 3 песни, които знаех на Драгана, на Шемса и на Цеца Величкович. По една песен. На кой друг тогава? Да, по това време те бяха даже друг? Цеца не беше толкова, най-известната беше Шемса. Шемса, да, по това време Шемса. Шемса беше по това време, научих 3 песни, викам тия 3 песни, сигурно са ми достатъчно да покажа моите певчески заложби и талант. И имаше собственици от Югославия, те бяха 3. Имаше много кандидати изпълнители оркестри, които участваха. Толкова много, но аз някак си изгарях, горях, имах такова силно желание да участвам и се знаех, че при всички положението, тук не съм скромна, винаги съм се старала и съм била скромна, но тогава се знаех, имах една така вътрешна самоубеждение, вяра, увереност. Това е когато си била малка. Да. Бони, значи ти не си пораснала, защото още имаш така жар, още... Разбира се! Да, още си. И със сигурност си имам, не знам, до старини, това със сигурност е хубаво качество, което притежавам. Да, и танците. Он е огън. Да. И се явих и ми свяка песните и в един момент всички така се гледаха и желаяха да участвам, едва ли не да подпишат договор с всеки един от тях, но нямаше как това да се случи. Те са били представители на музикални компании от бивша Югославия. Те си бяха, или не се сещам точно дали са били представители на музикални компании или хора, които са собственици на заведения и са дошли да избират изпълнители и музиканти, които да работят при тях. Нещо ново. Да, нещо ново. И така подписах договор и аз в един момент им казах, те нали и 3 ме желаяха. И аз си какво правя сега? И така се изцепих по-детски. Та чак и до ден днешен се смея и си казвам, който ми даде най-висок хонорар и при него ще подпиша. Що по-детски? Не знам. Не знам, защото сега... Това е нормално. Защото сега така не разсъждавам. И никога не съм разсъждавала. Не знам. То в момента, нали, Бони не е само... Бони е име, нали, сега да не казвам. Тогава не съм била Бони. Имаш ли представа колко много хора си разплакала, примерно с първо? Имам как не, и още плачат, и още ме карат да пее, и даже мисля да си защото я няма в YouTube, мисля да си направя така още едно изпълнение, ако мога телевизионна версия или пък някакви снимки да си кача в моят музикален канал, който в момента подготвям. За да си има, да си я слуша не само първо някъде е моето либе, нали, се ме изпява, той има във версии на доста колежки, но ми се обадиха дори, разбира се, да, и ми се обаждаха, скоро ми се обадиха, че Бони, здравей, ние сме твой фен, отменихме телефона, моля те, запиши я, има доста варианти, но като че ли твоето изпълнение така най-не попада и не се иска да го има в YouTube, да се слушаме и да ни радва. С коя песен мисля, че стана много популярна? Коя песен? Ти имаш достатъчно? В различните ми етапи и периоди от времето, значи те си ме знаеха още тогава, когато си имах оркестри, нали, на този етап. След което аз работих, се занимавах с гръцка музика. Заведенията тогава, когато бяха актуални и предимно се слушаше гръцка музика, аз бях единствената изпълнителка, която пееше единствено и само 100% гръцка музика. Заведения, даже бях започнала да уча гръцкият език и пеех в заведения, които бяха посещаеми предимно 80% от кипърци, от гърци. И когато пеехте... 90-та година. Да, и когато пеехте ми вика, ти си наша. Не съм ваша, аз съм българка. Толкова добре си произнасяла. Да, защото когато учих тези песни, аз исках да знам какво пея. Да знам смисъла на тази песен, защото да при мен да я почувствам. Да изпея, да, разбира се, да изпея нещо, аз трябва да почувствам смисъла на тази песен, да вложа онази любов, онова чувство, което накарам хората да настръгнат. Знаеш ли, сега разбирам защо никога не съм чувал ти да пееш Gangnam Style, защото не разбираш кой е. Да, сега разбрах. Сега да си поговорим за ромската музика в твоя професионален път. Да, не съм забравила тогава, когато ме поканиха оркестър представи. И направихме доста също така хитови парчета, като Ти нямаш сърце, като Спри не се отива, една балада моя, Цветовете на дъгата, също моя балада, която всъщност Шемса ми подари по това време. Вау! Аз щом не го знам, аз представи си, много хора не го знаят. Да, така е. Щом не го знам, аз много хора не го знаят. Аз съм го и казала, да, тя тогава бяхме се запознали преди много години, аз си ги познавам доста от колегите в Югославия. И тя ми вика, подарявам ти тази песен, защото притежаваш невероятен талант,
Това са нейни думи, не се хваля. Ама не, ние го знаеме, това нещо, така че не се пресваме. И същевременно, нали, там Кел ми чай вече песента, която направихме с оркестър Кристали, която си до днешна се остава в историята като хит и ромската общност си я искат и си я знаят. Това е както и аз Телефони 3. Да. Това е както аз казвам в ромската съкровищница, музикална съкровищница. Ами да бе, ние си имаме такава съкровищница, както има песни, да се помнят. Има, които се забравят. За винаги още повече, когато са авторски. Така е. Най-вече, когато са авторски. Добре, освен всичките тези неща с музиката, и на големия екран също има. Имам, да. Има Бони. Има Бони в български филм. Така е. Я ми кажи, ти знаеш ли, понеже аз не знам, не съм се ровил. Между другото, днеска бях, но това нека да остане изненада. Участвам в едни снимки също в един филм български. Друг български филм? Да. Това е първата новина, която няма да издам. Има ли друг... Аз не знам, затова те питам тебе. Един сериал, сега съм в трети. Така, имаш и в един игрален филм? Имам, да, там съм главна роля, който спечели и представи България и спечелихме на Карлови Вари. Така, това исках да кажа. Има ли друг ром от България, който да има главна роля? Не говорим за второстепенни. Няма нито ром, нито изпълнител от поп-фолка, който да участва. С главна роля? С главна роля, нито ром, нито поп-фолк изпълнител, който да участва в български филм с главна роля. Благодаря на Господ, защото това наистина са дарове, които приемам не случайни. Големи дарове от Бог. То като цяло, като се даде шанс на един човек и той го хване и покаже, че може да го направи, те се случват неща. Така в моя род няма музиканти, няма артисти, няма хора на творчество на изкуството. Виждаш ли? Всичкото това нещо, дето те го нямат, Бог ти го е дал на тебе. Разбираш ли, всичко го имаш и започваш да правиш. Ама хората на изкуството могат да правят всичко. Сигурно можеш и да рисуваш, поне с ръчица. Да. Добре, какво ново се случва около това? Новото около мен има много нови неща. При мен се промениха малко нещата. Вече не работя с музикални компании и такива. До сега работих на партньорски начала с последната компания. Сега съм самостоятелна. Продуцира се сама? Да, сама се продуцирам, влагам труда се, боря се колкото мога сама. Подготвям нов клип, нова песен имам с работно заглавие. Да, заведи ме там, но ще къде на 12... да те заведе? Песента се казва заведи ме там. Аз обикновено, като се качи някой, като ми каже заведи ме там, чакам адрес, разбираш ли? Не, песента се казва заведи ме там с един много смислен текст и на 12 май са ми снимките, ще правя клип. И феновете ще имат възможността в една телевизия скоро в две даже, такива музикални, които се гледат от нашите фенове, да гледат, да и се радват и да танцуват, да изпитват че трябва да ти кажа, че дори да не ги казваш, аз съм сигурен, че вече ги знаят, защото нямаме много музикални телевизии. Значи ти хората знаят. Добре, на 12 снимаш клип, кога се очаква да излезе песента? Отведи ме там. Заведи ме там. Заведи ме, чакай. Най-вероятно ще се постараем до края на май да е вече на бял свят. Също време подготвям още една нова песен. Авторско парче? Авторски, да. Музика, аранжимент, текст? Доста време вече не се занимавам с... плагиатство. Айде, добре. Правя авторска. Ти кажа, няма смисъл да стига, че и си сипваме толкова примерно пари да им вземаме кавърите. Защо да правиш кавър, като може да направиш, имаме и тук композитори. Много от песните ми, също съм си правила аз музиката, аз съм си правила текстовете. Така че като мога и айде да издай ги, кой ти го направи това сега? Това ми го направи един млад талант, сравнително, той е правил песни на Гери Никол, между другото. Деян се казва, едно момче, младо момче, от Стара Загора е. Така ли? Да. Не знам дали аз го знам, че е от Стара Загора. Аз съм правила с него една друга моя песен, Мъж легенда, която се казва. Това ми е втората песен с него. Текстът ми е на Анастасия Мавродиева. Така, също познато име. Да, тя също е доста позната, но е от моите текстописки. Аранжиментът е негов, хареса ми много парчето. Сега се надявам да докосне и моите почитатели и да им станем любимата песен, една от любимите песни. Добре.
Всъщност, какво казахме за песента, с която те познават най-много хората в момента? Ти имаше много песни и си виновна, аз на 17 години да искам да си купа кола. Защото си мечтаех да слушам, когато теб те няма, в колата и да кажа... ли? Действително това е песента, която, да, спри ти няма сърце, също я знаеха, даже много хора ме питаха кой пее тая песен, нали? Имал съм случаи, които пее на места, вика, бе, знаеш една, но не са се шагували. Бе, има една балада, знаеш ли, спри не се отива, нали викам, представям се и ги питам дали не е тая песен, спри не се отива и ще ми бъде тъжно. Викат, не, има една друга, спри. И аз ми викам да не спри не се отива, къде точно тази. Кой е пее, и аз не казвам, че ти не казваш, защото ти е неудобно да кажеш, че това е твоя песен. Да, някак си... И така с времето, нали, разбраха, че съм аз, след което, действително, Полудявам ли беше песента, която наистина подлоди народа. Също мисля, че това е нещо, което те, като самостоятелен изпълнител, не говоря за момента да, не, и преди това, преди нея имах Огън и лед. Беше също голям хит песен. Това е моя музика, мой текст, песен. Аз понеже това беше песента, която тогава в тези младежките ми години. Да. Нали, дето си мислехме за коли и за жени. Много. Това исках да карам и да слушам тая песен, защото и клипа й беше, спомням с една синя рокля, такава, дето си там. Заполудявам и с червена рокля. Червена ли беше? Не, да. Ще се бъркам нещо. Добре, толкова си изпълням. Нищо. Толкова си изпълням. Добре, нещо ромско, така като накрая да ми кажеш, имаш ли някакви такива намерения да правиш нещо за... Аз обичам много ромската музика. Проблемът ми е обаче, че аз се правилно да изговаряш. Ето, проблемът ми е това, че аз съм смесен брак, това са го чували и моето семейство никога не е говорило, не е разбирало този език. Аз го разбирам, защото цял живот, нали, преди време съм имала възможността да работя, да контактувам с моите прекрасни колеги, но не успях да го науча. А искам да направя някоя песен на ромски език и ако някога направя такава ромска песен, то ще трябва да се допитам до колеги, които да ми направят текста да е правилен и да знам какво пее. За текст... Сашата от Рико Бенд също би ми помогнала. Това е също един любим оркестър. Вече има много жени в ромската музика, които да пеят. Защото преди нямаше толкова много. Много хубаво. Сега и да пишат. Има много. Най-вероятно да пишат. Това е много хубаво. Това само може да е плюс за всички нас. Много ти благодаря за това, че реши толкова искрено да ми кажеш много неща. И се надявам в следващите моменти, в които имаш нещо за споделяне, да поддържаме връзка. С удоволствие. И аз ти благодаря. Радвам се, че така BTV, благодарим за което направихме една изненада за теб, за Булгара Шар, за всички наши фенове, почитатели. Да пожелая на теб, на мен, на всички хора, да сме живи и здрави, да сме усмихнати, макар и в трудните времена, да се усмихваме. На ромската общност искам да пожелая нещо по-сериозно, освен всичко това здраве. Иска ми се да обърнат повече внимание на знанията, на интеграцията, защото е много важно. Всичко това, приятели, не забравяйте, че това ще ви покаже оният път и ония знания, които всъщност ще видите другият свят. Хубавата страна на живота, а не само това, което в момента изживявате. То не е истинското щастие, истинската радост. Надяваме се всичко това нещо да се случи. Знаеш, аз не се надявам, вярвам, човек не трябва да губи вяра. Разбира се, аз вярвам, че ще стане. Много е важна интеграцията на ромската общност. Знанията, родителите да ги получават, не да ги лишават от знания и да... Ама не ходи на училище, майко, директор няма да станеш. Сега остани тук, няма да станеш професор. Айде! Да не говориш ромски, обаче акцентът напротив, ги мотивирайте да учат. Това е бъдещето на децата ви. Имам наблюдение в последно време, случват се тези неща, наистина. Ако има начин да дойде този закон, едно време имаше закон, който ако не учат децата, знаеш, нали, бил си в това време и знаеш. И аз си пожелая да дойде този закон да бъде факт. Да бъде да ги задължава да учат, а не да се седат вкъщи. Ама до определена възраст. До определена възраст. Нека да го съчетая този закон, който, примерно, да не получава от уния социални помощи или уния всички неща, които
да имат някакъв Да има стимул да го стимул. направят. То стимул не, ми по-точно да имат задължение. Виж, намерихме. Да, да има задължение, защото това е важно. Ще се случат нещата. Добре. На гости ми беше Бони. Голямата Бони. О, благодаря. Аз съм Яшар Бугарашар, вие гледахте Си бемол, а моят екип, който се погрижи за моята гостенка, в случая е BTV, аз колко голяма работа е Бугарашар. До нови срещи! До нови срещи, чао!